света на дизайна има една максима, която гласи: ако нещо изглежда странно, вероятно има причина за това. И тези превозни средства са живото доказателство, че странното понякога е просто най-интелигентното решение на един невъзможен проблем. Те не са се стремили да бъдат красиви, нито да подобряват рекорди за скорост, нито да впечатляват когото и да било на автомобилните изложения. Те са се стремили към едно нещо – да решат конкретен проблем по възможно най-ефикасния начин, макар и резултатът да е изглеждал като лабораторен експеримент, излязъл извън контрол. Това са камионите, които гледате и си мислите как им е хрумнало, но когато разберете тяхната история, можете само да свалите шапка. Да започваме. Номер 8. Volkswagen Type 147 Fridolin 1960 и 1974. Представете си, че работите в германските пощенски служби през 60-те години. Вашите инструменти са два – Volkswagen Beetle, твърде малък за планините от писма и пратки, и Volkswagen Transporter, твърде голям и скъп за ежедневна доставка. Нуждаете се от нещо междинно, нещо, което не съществува. Какво правите? Ако сте Volkswagen, вземате части от тук и оттам и изграждате механичен Франкенщайн. Така се ражда Type 147 с прякор Fridolin. Използва шасито на Karmann Ghia, защото е по-широко и стабилно от това на Beetle. Отзад носи класическия боксьорен двигател с въздушно охлаждане, което налага повдигане на товарния под, създавайки странен център на тежестта, но също така и изненадващо просторен интериор. Вратите са гигантски, плъзгащи се, тежки и тромави, но перфектни за пощальон, който влиза и излиза стотици пъти на ден. Карусерията е напълно ъгловата, скъсвайки с извивките на Beetle и дарявайки му аеродинамика на тухла. Максималната му скорост едва достига 9-10,5 км в час при попътен вятър. Но това няма значение. Между 1964 и 1974 година са построени повече от 6000 бройки за Германия и Швейцария, и повечето работят до буквална смърт. Затова днес почти не съществуват. Да видиш Fridolin на улицата е по-рядко от това да видиш модерен суперавтомобил, и където се появи, краде повече погледи от всяко Ферари. Fridolin е доказателството, че инженерството не винаги се стреми да бъде секси. Понякога просто търси да бъде полезно и накрая се превръща в легенда. Номер 7. Tempo Viking и Goliath GD 750, Германия, 50-те години. Втората световна война оставя Европа в руини. Няма пари, няма стомана, няма време за лукс. Трябва да се възстановят цели градове с малкото останало. И в този контекст Германия прави нещо, което днес изглежда като лудост. Напълва улиците си с превозни средства на 3 колела, защото 3 колела означават по-малко материал, по-малко данъци, по-малко усложнения. Tempo Viking е опит да стане отговорен, добавяйки 4-то колело, но запазва дивата душа на своите предци. Носи малък двутактов двигател, наследен от авиационна технология, който звучи като вбесена моторна резачка и изпуска облаци син дим всеки път, когато ускорявате. Всичко е притиснато в ниска предница с вид на риба, където двигател, трансмисия и предно задвижване се борят за едно и също пространство. Резултатът е превозно средство, което вибрира толкова много, че чувствате, че се возите върху гигантска механична играчка. Дори няма измервател на горивото. За да разберете дали ще закъсате, трябва да спрете и да вкарате пръчка в резервоара. И ако това не е достатъчно абсурдно, се появява неговият съперник Goliath GD 750, иронично наречен така, защото е миниатюрен. Има само едно колело отпред, товарен отсек отзад и малък двутактов двигател, скрит под седалката. Всяка експлозия на цилиндъра се предава директно на гръбначния ви стълб. Няма изолация, няма лукс, само шум, вибрация и работа. Невероятното е, че може да натовари почти собственото си тегло в тухли, дърво или цимент. Помага за възстановяването на цели градове, когато големите камиони не могат да преминат през тесните и разрушени улици. Но шофирането му е като преговори с физиката във всеки завой. Не преминавате през кръгово кръстовище, вие оцелявате в него.
Номер 6. Морис Джей Тайп, Обединено кралство, 50-те години. Ако анимационните студия от 50-те години бяха проектирали камион, това щеше да бъде Морис Джей Тайп. Неговата карусерия изглежда сякаш се топи напред, с заоблена предница, изпъкнали фарове като очи на жаба и разделено предно стъкло, което му придава симпатично и невинно лице. Но за тази очарователна естетика се крие доста диво изживяване при шофиране. След войната Великобритания трябва бързо да задвижи икономиката си. Пекари, флористи, млекари и месари се нуждаят от малки, ефтини и маневрени превозни средства за тесните улици на Лондон и индустриалните градове. Джей-тип е перфектният отговор. Компактен отвън, практичен отвътре и с дизайн, който се откроява сред всичко, което се движи през 50-те години. Но истинският шок е вътре. Двигателят от литър и половина не е нито отпред, нито отзад. Той е вътре в кабината, разположен между шофьора и пътника, под метален капак, тънък като алуминиево фолио. През лятото това превръща купето в един вид подвижна фурна. Шофьорът не само доставя продукти, но и бавно се готви, докато работи. Предните врати са външни, плъзгащи се, перфектни за тесните улици, и много шофьори ги оставят отворени, за да се проветряват, докато се движат. Проблемът е, че седите практически върху предните колела, което дава пълна видимост, но нулева защита. При удар вие сте бронята. Тристепенната скоростна кутия е известна с това, че издава странни звуци, ако не се отнасяте към нея с любов. Да управляваш добре Джей-тип е почти изкуство. Въпреки това публиката го обича. Превръща се в символ на британския оптимизъм от 50-те години със своя мек силует и трудолюбиво отношение. Фурна на колела, да, но с много сърце. Номер 5. Декуву Шнеластер, Германия, 1949. Има превозни средства, които влизат в историята със своята красота, други със своята мощност, трети със своята скорост. И след това са тези, които влизат в историята, защото изпреварват бъдещето с 30 години, без да вдигат шум. DKW Шнеластер е един от тях. На пръв поглед изглежда, че се топи към земята. Предницата му пада в една непрекъсната линия от покрива до бронята, сякаш някой се е опитал да го направи аеродинамичен, преди това да стане модерно. Но истинското безумие на Шнеластер не е в това как изглежда, а в това как е конструиран. В края на 40-те години почти всички камиони и ванове са с задно задвижване. Това означава мост, централен тунел и висок подзатовара, пълен с препятствия. ДКВ решава да наруши правилото. Поставя двигателя отпред и задвижва предните колела. Предно предаване в товарен ван. Нещо, което днес е напълно нормално, но през 1949 година е почти еретично, механична ерес. Благодарение на това решение задната част остава напълно плоска. Без тунели, без странни стъпала, без загуба на пространство. Подът на товара е само на 40 см от земята, което прави качването на стока изключително лесно, почти детска игра. Без никой да го забележи, без маркетингови кампании или големи съобщения, DKW току-що е написала наръчника за модерен дизайн на ванове. Двигателят е малък, двуцилиндров и двутактов. Не е тих, звучи като вбесен метален рояк. И въпреки, че името му означава бърз товарач, не се движи много бързо, но го компенсира с изумителна гъвкавост. Съществуват версии пикап, панелен ван, микробус, кемпер, линейки, дори луксозен транспорт. Затова днес малкото оцелели се издирват от колекционери от половин свят. Много са използвани до смърт в Европа и почти никой не пресича до Америка. Шнеластер не се опитва да бъде зрелищен, опитва се да бъде логичен. И неволно, без да го цели, създава модела, който днес използват почти всички модерни ванове. Тиха революция под формата на разтопен бомбон. Номер 4. МАЗ 2000 Перестройка. СССР 1988. Годината е 1988. Съветският съюз се опитва да се преоткрие и в този дух на промяна заводът в Минск решава да направи нещо, което нито един западен производител не се е осмелил дори да нарисува. Да създаде камион, който не завива с колелата, а се сгъва изцяло на две.
МАЗ-2000 с прякор перестройка в чест на реформите на Горбачов е концепция толкова радикална, че когато я представят на автомобилното изложение в Париж, мнозина вярват, че е научно-фантастичен макет. Но не, той е реален, функционален и опасно напреднал. Съветските инженери отделят кабината от шасито, създавайки модулна система, невиждана досега. Всичко важно – двигател, трансмисия и управление – живее в тягов модул под кабината. Кабината не се накланя като при други камиони. Вместо това цялата предница се върти спрямо ремаркето, елиминирайки напълно мъртвото пространство между шофьора и товара. Резултатът е чист силует, почти като влак-стрела на колела. И не е само естетика. Благодарение на този дизайн, перестройката печели почти 350 кубични фута допълнително товарно пространство спрямо нормалните камиони от своята епоха. Подът на кабината е напълно плосък, нещо, което днес ни се струва нормално, но през 80-те години е чиста научна фантастика. Дори ремаркето има управляеми колела, което позволява на това чудовище от почти 20 метра да завива сякаш е семеен седан. По целия този футуризъм живее дизелов двигател МАН, защото дори Съветският съюз не може да произведе двигател на висотата на подобно чудо. Името перестройка не е случайно. То представлява реконструкцията, скъсването с всичко старо. И за момент, за един миг изглежда, че ще успеят. Но СССР се разпада, фондовете изчезват и проектът умира. Днес само няколко прототипа оцеляват в музеи, напомняйки ни, че е имало време, в което съветски камион се е опитал да скочи десетилетия в бъдещето. И почти го постига. Номер 3. Дивко Milk Truck. Съединени щати, 40-70-те години. Ако сте израснали в Съединените щати между 40-те и 70-те години, звукът на млякото пред вратата на къщата ви всяка сутрин идва от това нещо. Дивко Milk Truck не е експериментална рядкост, от която са произведени 4 бройки. Той е част от ежедневието на милиони хора в продължение на десетилетия. И все пак, това е едно от най-странните превозни средства, които някога са се движили. На пръв поглед изглежда симпатично. Къс нос, разделено предно стъкло и арт-деко решетка, която почти се усмихва. Но истинското му безумие е вътре. Дивко проектира тези камиони за маршрути с стотици спирания, където разносвачът влиза и излиза постоянно. Сядането всеки път е губене на време, затова марката прави нещо радикално. Инсталира дублирани органи за управление за шофиране в изправено положение. Подът е изключително нисък. Шофьорът може да стои прав, да държи волана с една ръка, да ускорява с въртяща се ръкохватка и да спира без да сяда. Прилича повече на пилотиране на индустриална машина, отколкото на каране на камион. За дълги разстояния има седалка, но квартал след квартал, спирка след спирка. Разносвачът практически върви с камиона. Шасито е свръхздраво, защото трябва да носи хиляди стъклени бутилки, пълни с мляко, и ледени блокове, за да го поддържа студено. Не търси скорост, търси издръжливост на наказание. Неговите двигатели, обикновено Continental с 4 или 6 цилиндъра, са конфигурирани с много къси предавателни числа. Не превишават 60 км в час, но могат да работят цял ден, всеки ден, без да се предават. Невероятното е, че дизайнът почти не се променя в продължение на десетилетия, защото работи перфектно за своята мисия. Дивко не е красив случайно. Той е странен по необходимост и може би за това се превръща в един от най-разпознаваемите камиони в американската история, пътуващ паметник на най-абсурдната ефективност. Номер 2. Скамел Скараб. Обединено кралство, 50-те, 60-те години. Ако някога сте виждали гигантско насекомо на колела, вероятно сте гледали Скамел Скараб. Този британски механичен влекач изглежда като излязъл от филм с стоп-моушън анимация. Неговата кръгла кабина, късата опашка и ниската му стойка го карат да изглежда като играчка, но е сериозна работна машина, проектирана да дърпа ремаркета в железопътни гари, докове и заводи. Най-лудото в Скараб започва отвън. Резервното колело е монтирано на вратата на шофьора, като гърбица, която ви гледа всеки път, когато се качвате. Но истинското зрелище започва при завъртане на волана.
Вместо да има конвенционална система за управление, целият възел на кабината и двигателя се накланя настрани, за да влиза в завоите. Да, прочетохте правилно. За да завие, цялата кабина се накланя като кораб, който се крени. Шофьорът седи и когато завива надясно, всичко около него се накланя заедно с него. Това е механичен танц, хореография от стомана, която днес би била абсолютно невъзможна за хомологация. Но през 50-те години по тесните британски индустриални улици работи чудесно. Неговият дизелов двигател Пъркинс е малък, но упорит, а трансмисията му позволява маневри с милиметрова точност за закачане на ремаркета в невъзможни пространства. Скараб в продължение на десетилетия е кралят на вътрешната логистика в заводи като този на Форд в Дагенхам. Днес малкото оцелели са желани от колекционери от целия свят, не само заради тяхната рядкост, но и защото шофирането на такъв е като пилотиране на лодка на сушата. Изживяване, което никое друго превозно средство не може да предложи. Номер 1. Морис FG. Обединено кралство, 60-те години. Стигнахме до трона на странността. И победителят не е съветски камион, който се чупи на две, нито разносвач, който шофира прав, нито механично насекомо, което се накланя, за да завие. Това е нещо много по-фино, но безкрайно по-интелигентно. Това е Морис FG. На пръв поглед изглежда като камион, лошо отрязан с нож. Кабината му не е квадратна. Задните ъгли са наклонени под странен ъгъл, сякаш някой е захапал карусерията с чиста захапка. Затова в Обединеното кралство му дават прякора 3 penny bit, позовавайки се на стара монета от 3 пенса, която има точно тази додекагонална форма. Но този наклон не е естетически каприз или грешка в дизайна. Това е чиста интелигентност, приложена към градското оцеляване. През 60-те години британските улици са тесни, пълни с трафик и имат бордюри убийци за камионите. Морис решава да проектира превозно средство, мислейки първо за очите на шофьора. Вратите не са монтирани на права стена, а на тези ъглови панели. Трикът е прост, но блестящ. Когато шофьорът отваря вратата, той не навлиза в съседната лента. Вратата остава в рамките на общата ширина на камиона, предотвратявайки преминаваща с висока скорост кола да я отнесе внезапно. Хиляди потенциални злополуки са избегнати с този прост наклон, но FG има нещо още по-невидимо и по-блестящо – бордюрни прозорци. Малки стъкла, поставени долу, почти на нивото на краката на шофьора, които позволяват да се види точно къде свършва тротоарът и започва улицата. Паркирането на голям камион в тесни улици става смешно лесно. Можете да се приближите до бордюра с милиметрова точност, без да гадаете, без да слизате, без да удряте нищо. Днес това се прави от камери и сензори. През 1960 година това се прави от парче добре поставено стъкло. Морис не измисля революционен двигател, нито невероятна трансмисия. Измисля нещо по-ценно. Начин да виждаш света от кабината. Мисли първо за очите на шофьора и създава неволно, без да претендира за това, най-интелигентния градски камион за своята епоха. Затова Морис FG е кралят на абсурда, защото доказва, че понякога най-доброто инженерство не е това, което най-много усложнява нещата, а това, което ти позволява да виждаш ясно какво имаш пред себе си. От съветски камион, който се чупи за да завива, преминавайки през разносвачи, които шофират прави, механични насекоми, които се накланят в завоите, до тази аберация с прозорци в краката. Всички тези превозни средства имат нещо общо. Никой не е спазвал правилата. Те са били движещи се експерименти, луди идеи, които някой се е осмелил да постави на колела, вместо да ги остави в чекмедже. Някои са се провалили, други са променили индустрията, без никой да забележи. А няколко днес биха били невъзможни за хомологация по причини, свързани с безопасността. Но историята на автомобила не напредва само с красиви и разумни дизайни.